Намираме се в двора на тази двоетажна къща в Каблешково. Нека да я разгледаме заедно. Гаражна врата автоматична за влизане към двора, както и такава за гаража, където може да се прибират една или две коли. Оттам се излиза топла връзка към двора, където е басейна, лятна кухня, веранда и още много други такива площи, които се виждат. Соларни панели на покрива. Басейна е отопляем, не е необходимо да се ползват препарати, има филтрираща система, а тук е верандата. Летен бар за напитки. Има още мазе, работилница с инструменти, външна тоалетна. Минаваме от другата страна на къщата. Двата етажа са с обща площ 156 квадратни метра. Започваме от хола, където има камина, действаща, и контролния панел за локалното парно, може да се регулира във всяка стая. Подиум с пиано, може да се демонтира или да се запази като акцент. Също има климатик. Допълнителна зона за почивка с кафе машина. Голяма трапезария с кухня. Напълно функционална. Всяко помещение има собствени радиатори, така че отоплението може да се регулира по-отделно във всяка стая. Основната спалня има гардеробно помещение с много място за съхранение на вашите вещи. Важно уточнение, къщата се продава с всички мебели и уреди, които виждате в това видео. Баня с душкабина, както и отделна тоалетна на етажа. И завършваме обиколката на първия етаж с втора спалня или офис помещение. Продължаваме с втория етаж на къщата, където има складово помещение, а тук вляво се влиза в голяма самостоятелна спалня. Отново обзаведена, включително климатик, камина и място за съхранение в подпокривните пространства, които ще видите ето тук. Етажа разполага с баня и тоалетна. И остана да видим четвъртата спалня или втора на този етаж. Ако имота ви е харесал, свържете се с нас за повече информация.